Скъпи зрители, днес в епизода ви срещаме с Антонина Кенова от Фондация за трайна образователна национална инициатива, с която ще говорим за реформата в детските ясли, за нуждите от единна стратегия за ранно детско развитие, за манипулациите и за опитите тази реформа да не се състои. Започваме разговорът с Антонина за това как функционира в момента системата за яслена грижа или така нареченото яслено дело. Как функционира системата за яслени грижи? Имаме два вида яслена грижа в България. Едното е нареченото яслено дело, самостоятелни детски ясли, а другото е яслени групи към детските градини. И всъщност мога да кажа, че двете функционират по много различни начини, тъй като детските градини с яслени групи са към Министерство на образованието и науката, а детските ясли не е много ясно към кого са. Макар да са разписани в Закона за здравето, самите представители на Министерството на здравеопазването казват, че детските ясли не са към тях, а всъщност са към общините. И че общините са тези, които трябва да ги регулират по някакъв начин. Всъщност идеята е в момента цялата яслена грижа да мине под шапката на МОН. Това е единственото министерство, което иска да вземе яслите, така да го кажем. Тук нали, има спор под коя шапка трябва да са яслите. Може би МТСП, може би МЕЗЕ, как и в другите държави. Истината е, че в останалите държави има различни практики. Масово яслите са към Министерството на образованието. Има и държави с Министерство на семейството. Сега тук нямаме много избор къде да бъдат точно яслите, защото никое министерство не ги припознава като свои, освен Министерство на образованието и науката. И идеята е всъщност, когато са под една шапка, заедно с детските градини и с училища, да имаме един подход, един модел на работа. Другата съществена разлика между детските ясли и яслените групи в детските градини всъщност са средствата, които държавата отпуска за децата ни. Най-простичко казано, след всяко дете вървят хикс пари. Ако за дете в яслена група на детската градина годишно се дават 6000 лева към днешна дата, като цифрите са нали, ориентировачни, за същата грижа в детска ясла парите са 3000 лева отгоре или около 9000 лева. Сега това са нали, сметки, които не са направени професионално от финансист, но приблизителни са. Но да речем, че грешката е много минимална. Тоест, си представете различно третиране на децата, в зависимост от това дали са приети в детска ясла или в яслена група на детска градина. И между другото, в разговорите си с директори на детски градини, често пъти чувам, че много трудно могат да назначат втори помощник-възпитател, тъй наречените гледачки в яслените групи, който по принцип по наредба е задължителен, но просто средствата не им достигат. Всъщност, тук говорим за нещо повече всъщност, от реформа. Говорим за това, че на хартия имаме изискването децата в яслена възраст да бъдат обучавани по стандарти за ранно детско развитие, които ние стандарти на практика не сме приели. Такива стандарти са качени за обществено обсъждане през 2017 година, стоят на страницата strategy.bg и до ден днешен нищо не се случва, те не са приети. Идеята е, когато детските ясли преминат към МОН, най-накрая да бъдат разписани всички видове стандарти, тъй като до сега сме разчитали и на Министерството на здравеопазването за разписването им, пък сега водещото ще бъде Министерство на образованието, съгласувано с Министерство на здравеопазването. Тоест да тръгнем от там, че нямаме стандарти за ранно детско развитие в тази възраст. Това, което правят в момента в детските ясли, е пожелателно. Има, как да кажа, има различни така, методики, но няма нищо в нормативната уредба, което да задържава детските ясли да работят по съвременни стандарти за ранно детско развитие. И сега много голям
голям беше въпросът защо се прави тази реформа преди да се разпишат стандартите за ранно детско развитие. Не трябва ли първо стандартите да се разпишат, пък после да преминават? Също така въпросът за това кой ще работи в яслите. Всички медицински сестри са изключително наплашени. Хайде да не са всички, една голяма част от тях са наплашени, че всъщност те ще бъдат в момента заменени с педагози, което абсолютно не е истина. Нямаме дори подготвени педагози, които да работят в яслите, защото има значение дали си педагог, който е подготвен за деца от 3 до 7 години или имаш и специализация ранно детско развитие. По същия начин, както специализацията детски профи при медицинските сестри е затрита преди, в началото на 90-те години, така е затрита и специализацията ранно детско развитие при педагозите някъде около 2005-та. Тоест си представете, че имало педагози, които са били се специализирали една година в детска ясла. Конкретно, но вече и такава специализация няма. Сега, за да може университетите да припознаят всъщност тази реформа и евентуално да направят курсове за квалификация, пък било то магистратура, бакалавър, изобщо да има нови специалности за хора, които да бъдат обучени в това ранно детско развитие, ние трябва да имаме разписана вече, за реформата трябва да е минала, трябва да имаме разписана стратегия, какво се очаква в следващите години, какви хора искаме да работят в тези ясли. Като това не може да стане от днес за утре. Тоест медицинските сестри трябва да бъдат напълно спокойни, че те остават и запазват място си. Да, може би в един бъдещ период те ще трябва да минат курсове за квалификация, но в никакъв случай не се цели тяхната механична замяна с педагозите. Такава замяна е възможна и в момента с промяната в наредба 26, която е за дейността и устройството на детските ясли. И тази промяна беше направена през лятото на миналата година. Поради хроничен недостиг на медицински сестри за яслените групи всъщност, наредбата вече допуска при траен недостиг на медицинско лице за съответната група да бъде назначен педагог. Тоест с сегашната реформа да минат яслите по чапката на МОН, не се цели замяната на медицинския персонал. Това вече е допустимо и е разрешено. Промяната е, както казах, от средата на миналата година, но действието и влиза сега от 1 януари. Всъщност и ние много скоро ще разберем на колко места това се е случило. Актуалната информация, която мога да ви дам за София от преди 10 дни, официално запитване към Столична община е, че 54 са незаетите щатни бройки на медицински сестри в яслените групи на детските ни градини. Това може да си представите какво означава, че има групи, които не могат да функционират правилно. Цялостно в системата всъщност на детските ясли, на яслените групи към детските градини, медицинските специалисти, които работят, над 60% от тях са в пенсионна възраст, като това са данни на Българска асоциация на професионалистите по здравни грижи. Нали, то се вижда в картинката за София, че е точно така, но и данните на асоциацията на тяхната страница са същите. Като си представете, че в порядъка на 5-10 години и няма да имаме хора, които да се грижат за децата. Така че трябва от сега да помислим. Тя системата и в момента е претоварена с пенсионери. Какво остава за след 5-10 години? И най-всъщност то фрапиращото е, че млади медицински сестри между 20 и 30 години почти липсват от детските заведения. Защо е така? Защото всъщност в момента в самите университети профилът медицинска сестра е профил насочен за работа в болница. Той не е насочен за работа в детска ясла, както е било преди години. И всъщност те наистина се квалифицират, за да работят в болница. И питам аз, високо квалифицирана медицинска сестра, учила 4 години, наистина ли мястото е в детска ясла, където да сменява памперси, да храни деца? Нали, ако говорим за нали, чисто такива базови нужди, за които казват, нали, че децата имали така, всъщност, че децата в детските ясли, те имали нужда да бъдат научени да са без пампер, да се хранят на базови навици. Наистина ли една високо квалифицирана медицинска сестра е човекът, който трябва да направи това? Наистина ли? Аз смятам, че не. И сега тук идва мястото веднага на това, че след поредица от срещи по темата на ниво парламент с директорите на детски ясли се появиха множество спекулации и неверни твърдения в
основно в провинцията. Като родителите ми споделят, че на тях им се казва, че детските ясли ще бъдат закрити. И те няма къде да водят децата си. И си представете, че вие сте млада майка, която пък очаква второто си дете и каже, че вече няма да има детска ясла. Тя няма къде да го даде след година-две, когато то се роди. Ами да, разбира се, че ще се подпишете, че не искате яслите да бъдат закрити, тъй като нямате достатъчно информация. Е, не, яслите няма да бъдат закрити, а те ще бъдат преобразувани в детски градини. Тоест, името вече няма да е детска ясла и ще бъде детска градина. Да, част от тях могат да се влеят в съществуващи детски градини. Това е така, но то пък тук говорим и за оптимизация на публични средства. Знаете ли, че има детски ясли с две групи, с по 20 деца, които функционират с персонал и с директор? Две групи, директор с две групи. Част от детските ясли най-вероятно ще бъдат слети с детски градини, съществуващи. Но една голяма част ще бъдат запазени като самостоятелни детски градини, които отглеждат деца от 0 до 3 години. Наистина, така обръщам се към родителите, че това е неистина спекулация, че те няма да има къде да водят децата си, че всъщност се цели заграбването на сградите на детските ясли, които да станат детски градини за деца от 0 до 7. Не, целта не е това. Просто наистина от години е наложително. Редица експерти от години алармират и неправителствени организации, че ние трябва да имаме единни стандарти за ранна детска грижа. И това е пътят. Първо обединяване на ясли и детски градини и след това разписване на реформите. Сега другия съществен страх е този на медицинските специалисти. Аз всъщност на срещите в парламента, които бяха проведени от Елисавета Белобрадова, от Комисията по образование, имаше през декември. Всичките тези срещи така оставиха в мен едно чувство на това, че присъстващите директори там най-много се страхуват от това, че няма да бъдат директори повече. Нали, не чухме никакви други, поне аз за себе си не чух други смислени аргументи и аз ги разбирам. Това е абсолютно чисто човешки страх, който разбирам, но ако те са наистина квалифицирани медицински специалисти, каквито твърдят, че са, и аз не се съмнявам, че са, те винаги ще си намерят работа. Това не трябва да бъде страхът от това да не си вече директор, не трябва да спира реформите. Яслите на територията на България са по-малко от 200. Наистина ли трябва заради 200 директори да спрем една цялостна реформа в сектора? Сега другото, нали, изключително важно е всъщност, че този законопроект в момента е изтеглен. Но той е изтеглен не защото някой се е отказал от реформата, ами имаше друг законопроект вкаран за обсъждане в комисията, който пак е по закон за предучилищно и училищно образование. И за да не бъде спиран той, трябваше този да бъде изтеглен, тъй като на последната среща в парламента беше обещано да бъде направен експертен съвет с експерти ранно детско развитие, с директори на ясли на детски градини и да седна да се разпишат така една рамка, нали, малко по, как да кажа, да стане по-ясна картинката. Какво точно ще се случва стъпка по стъпка? Това, пак казвам, не означава, че някой се отказал от тази реформа и се надяваме в един следващ парламент отново текстовете да бъдат входирани, просто да бъде малко по-ясно комуникирано точно какво ще се случва. Родителите, които в момента децата са им в ясли, също не следва да имат никакви притеснения. Родителите, които смятат в бъдеще да записват децата си в ясли, също не трябва да имат притеснения. Никой не желае да намалява местата в яслите. Напротив, в годините тези места се увеличават. Здравейте! Казвам се Яна Алексиева, част съм от екипа на Асоциация Родители. И като професия съм психолог, който работи с деца и семейство от години. През последните години все повече се говори за съвременни подходи, които са свързани с не само с образованието, а също с цялостното развитие на едно малко дете, особено когато говорим за 0-3 години. И когато говорим за това, че всъщност това е един от най-интензивните периоди, през които детето се развива,
би го нарекла холистично развитие, защото то се развива цялостно, развива се както телесно, така и психически, емоционално. Много от уменията му в тази възраст се поставят основите. И затова не е случайно, че все повече се говори за... Не само се говори, а се и реализират различни практики образователни, за това да могат децата да получат наистина максимално качествено обгрижване, образование и общуване в периода 0-3. Доколко в детските ясли в момента се предлага съвременна услуга, близка до децата и образование и грижа, със сигурност не можем да заключим категорично и да кажем никъде я няма или навсякъде я има, защото разбира се има ясли и детски градини, които през годините се развиват изключително динамично, следейки съвременните подходи и нужди, сменяйки изцяло педагогическия подход към децата, защото той със сигурност не е такъв, какъвто са възпитавали нас, нашите родители и всичко, което вече наистина виждаме, че е устаряло. И то го виждаме през децата си много силно, защото самите деца са много по-различни и имат съвсем различни нужди. Така че не бих могла да заключа, че навсякъде е едно. Но със сигурност всяка ясла и детска градина има нужда от подкрепа за това качествено да се подготвя и да бъде близо до децата и близо до всичко, което е съвременно. Вярвам силно, че нашите ясли имат нужда от такава подкрепа. И не защото персонала там не желае да работи, а защото всъщност има нужда от наистина много, много по-дългосрочно по-дългосрочен подход, в който да промени визията си и начина, по който едно дете се отглежда. И той не е единствено и само как това дете да оцелее физически, то да бъде максимално здраво, а всъщност как да се обърнем, да разпознаваме емоциите му, знанията, какво може да награди. Но когато казвам знания, емоции, всичко много държа, всеки, който го чува за реформи в яслите, да не си представя, че говорим за образование, което едни бебета сядат или полулежат в кръгче, на чинчета и учат от учебниците. Говорим за съвсем различен подход, който, слава Богу, мисля, че има къде да усвоим и да разберем. В парламента и не само, и в социалните мрежи, след дебатите по този проектозакон, се появи така твърдението, че медицинските сестри и изобщо медицинските специалисти в този случай, защото те са медицински сестри, акушерки, фелчери, лекарски асистенти, са единствените подходящи хора за грижата на децата ни от 0 до 3 години. Ами ние всъщност друга грижа не сме имали, нали така, на практика. Не знаем дали е истина, дали по принцип, но няма нито едно, нито българско, нито чуждестранно изследване по темата, което да казва, да, медицинските сестри, те са хората, които най-добре се грижат за децата в яслена възраст. И тук искам да подчертая, много е важно да се разбере, че медицинските специалисти винаги ще имат място в яслите и в детските градини, но това следва да бъде медицински специалист на кабинет. Здравен кабинет. Защото имаме невероятни истории за деца с хронични заболявания, чието родители всъщност при откриването на хроничното заболяване трябва да или да спрат работа, или да станат в услуга на детското заведение и да ходят да бият инсулин, да дават други лекарства. При наличието на толкова много медицински специалисти в яслените групи, в детските градини, в училищата, ако щете, дори и за там ще го дам пример, тъй като имаме такива на кабинет, изведнъж родителят става медицинско лице. Той е човекът, който е отговорен за детето с хронично заболяване. Това е изключително голям проблем на Министерството на здравеопазването. В Закона за здравето всъщност през 2017 година се разписва, че медицинските специалисти в здравните кабинети отговарят за хроничните заболявания, те осъществяват контрол и така. Но наредбата за здравните кабинети, в която трябва да бъде описано точно как се случва това, не е променена. Тоест, на практика в закона имаме
нещо разписано, но то не е цялостно. И в момента има такава едно абдикиране. Последният случай, който ми е най-пресен, е за дете в ясли на възраст, на което откриват диабет. То вече е прието в яслата си, представете. И медицинският персонал отказва да мери кръвна захар, изобщо отказва да извършва те са учили всъщност, са учили за медицински сестри. И тяхната дейност би трябвало да е медицинска. Ами не, отказват. Разбира се, след разговори, обучения, нещата се случиха, но някакси малко насилствено. И ако в такива случаи родителите кажат, махнат с ръка и кажат, добре, няма всъщност, ще отпиша детето, те са много доволни. Когато се запъне родител, обикновено нещата ескалират, но бавно и полека се случват. Сега мястото, медицинската сестра има своето място, както в яслената група, педагогът има своето място в яслената група, но това не следва да са хората, които са водещи. Трябва да има екип от специалисти. Като основни специалисти трябва да са тези, които разбират от ранно детско развитие. Някакси в България не правим разлика между това. Какво е ранно детско развитие, за какво учил педагога, за какво учила медицинската сестра и на кой какви са му отговорностите. Като тук искам да вметна, че от дълги години има в детските градини групи за 2-годишни, които са с педагози. И това е практика, която може да бъде изследвана всъщност. Тоест да се види, че грижата се получава. Че всъщност децата на 2 години се справят отлично, когато са с педагози. Не знам защо никой не започне, никой от министерството всъщност не вземе да направи едно изследване по темата, за да видим кой как се грижи за тези деца. Ние нямаме стандарти за качество, ние нямаме изобщо нищо в тази възраст. Общо взето всеки прави каквото си иска. И аз като майка мога да ви кажа, че нещо, което най-много искаме, е човечност. И всъщност яслите ни да се отворят към родителите. Мога да споделя личен опит за адаптация с дъщеря ми в присъствието на родител. Съвсем прясна и че всъщност е много полезно, както за за детето естествено е много полезно, но е полезно и родителя да влезе да види какво се случва в яслата. Че всъщност 15-20 манички деца изискват наистина много енергия и сили. Полезно и за самия персонал, който да припознае родителя не като враг, ми като част от общност, общността, която се грижи за децата ни. Нали така? Много ме трови това, че детските ни ясли, детските ни градини са затворени врати масово. Разбира се, не е по правило, има чудесни изключения, но това родителя сам да се бори, за да влезе да види къде ще спи детето му или къде ще яде. В 21 век имаме родители, които не са влизали в помещението, в което детето прекарва целият си ден. Практиките в Европейския съюз, както всички ги наблюдаваме, занимавайки се с това, и с образование, естествено са различни навсякъде, но първо можем да започнем от това, без да слагаме позитивен или отрицателен оттенък в това, което ще кажа, но практиката по по-голямата част от Европа е, че всъщност децата на много по-ранна детска възраст започват посещение на някакъв вид услуга, институция или както желаем да я наречем, тъй като знаем, че това е естествено, свързано и с месеците майчинство, което една майка може да използва за да се грижи за детето си. В България ситуацията е различна и ние можем да бъдем малко по-дълго време с децата си. За мен това е и чудесно. Така че практиката първо за начало на този допир е различен, но като качество, мисля, че навсякъде по света виждаме съвсем различен подход, който е свързан с много по-близко отглеждане на децата, с много повече достъп до среда, до игра
И въобще с това, но всъщност това, което казвам, то не става механично. Никой от нас не говори за просто да извежда децата повече в двора. Просто те да се катерят някъде. Всъщност науката, която седи отдолу и която има нужда да подготвя бъдещите специалисти, тя задава нормите и критериите по това как едно съвременно дете би следвало да се развива. Така че то да може наистина да черпи целия си потенциал, независимо от това дали расте в достатъчно добра среда или в такава, в която има нужда от подкрепа. Това е и причината всъщност толкова много всички да говорим като професионалисти и за това, че има нужда в сегашния подход, в който работят яслите ни и подход, в който биват обучавани специалисти с специалисти. Или дори не биват обучавани, защото много добре знаем, че на някои места, поради липса на персонал, или просто пристига някой, който няма нужното време, за да се подготви как да работи с едно дете. От нашите решения не само за ранна детска възраст, поне според мен и колегите, с които работя в организацията ми, първоначално е следването на нуждите на всяко едно дете. И това не трябва да продължава да звучи като все едно казваме нещо извънземно, защото удачните решения са така да са конструирани всички форми на отглеждане на деца и когато говорим за образование, всички детски градини, ясли, така да са създадени, така да са оформени като програми, че да следват индивидуалната нужда на абсолютно всяко дете, неговото темпо, неговия ритъм, неговия интерес, с безкрайно уважение към детето. И това е един много голям разговор, който през годините непрекъснато го водим. Той винаги придобива различни оттенъци, но е нужно вече да заговорим за това, че наистина решенията са близо до детето, нуждите му. Разбира се, това не изключва в никакъв случай и физическото развитие на детето. Много е важно. И за мен е тъжно и дори очудващо, когато толкова смело се говори, че децата се отглеждат изключително добре физически, независимо дали в ясли или каквото иде, когато ние самите виждаме, че дори няма ранна превенция за това, и въобще ранно проследяване, истинско, качествено, холистично за това как едно дете се развива в 0-3. Да бъде така проследено, че ние сме спокойни, че то по всички параметри е чудесно. Така че, може би, всичките решения трябва да са през детето и през различни подходи, но това е много работа. Както го казвам, така това е наистина сериозен ангажимент от страна както на институциите държавните, така и на университети и подготовка на такъв вид специалисти, които да могат и да се чувстват добре, за да работят в този подход различен. Големият брой деца в една група е проблем със сигурност, когато срещу него не седят достатъчен брой възрастни. Всъщност ние през годините много пъти тази тема непрекъснато се дискутира, но наистина е нечовешко и разбира се, понякога тези професионалисти, които работят с деца, особено в ранна детска възраст, са и герои, защото няма проблем една група да бъде от 25 деца, когато отсреща седят 5 4, няколко специалисти, 3, 2 дори поне едновременно. Това не се случва и ние го знаем. И разбира се, че една голяма група е много трудна. Аз мога да разказвам много примери, но когато докато няма цялостна промяна в броя, в подхода, всичко, което си говорим, става някак просто като едно добро пожелание, защото ето само през последната година в една изключително прекрасна детска градина, с която работим, тестваме различни и пробваме различни подходи за социално-емоционално учене. Няма как една учителка, която има 25 деца, да направи с 25 деца едновременно всичко, което е свързано с това, всички деца да се почувстват добре, защото понякога имаш нужда да ги разделиш, да работиш, да чуеш някое конкретно дете. Когато си сам, това е абсолютно невъзможно и тази отговорност върху учителя тегне. Така че броя на децата със сигурност е много важен да бъде помислен спрямо броя на учителите и професионалистите, които ще работят с децата. Може ли семейството, училището и детската градина да работят заедно? Да, категорично съм в това, че може да бъдат заедно, но това не става
просто помежду другото. Изграждането на една детско-градинска или училищна общност изисква време и последователност, изисква ангажимент от страна на детската градина или училището. И това е процес, който виждам във всички западни форми, че го има. Ние, за съжаление, не е само България, за това да прозвучи може би леко успокоително, но тук държавите, които сме около България, все още ни е доста трудно понякога да го помислим. Как изграждаш общност, как правиш доверие с родителите, как ги чуваш и ги овластяваш, защото всъщност за да бъде родителя близко до детската градина и училището, означава, че той трябва да има и както границите, така и обаче и възможността да участва в този живот, да има мнение и да казва какво, да прави своите предложения, разбира се. Но това национално вменяване и непрекъснато разделение между училището и родителите, за съжаление, според мен води единствено до негативни реакции и до изключително много проблеми, които виждаме ежедневно. Мисля, че всяко училище или детска градина знаят много добре, че имат едно силно ядро от родители, което е до тях, което в повечето случаи въобще не е малко. Стига някой да им обърне внимание, да им начертае път и да работи с тези хора и да ги овласти, което става през, това звучи гръмко в момента, така се го осъзнавам, дори като го казвам, но става през абсолютно елементарни форми, още дори в началото на един учебен процес, на една учебна година, на едно начало на взаимоотношение, вие да се запознаете не като аз съм майката на еди кое си дете и до там, или имате правила, граници и родителите до тук, а пък ние сме до там, а всъщност през съвместна работа в абсолютен интерес на детето. И всяко училище също така знае и детска градина, че ще има и по пътя си проблеми. Да, понякога се случва да има недоразумения. Ако обаче учителите и родителите са готови някакси, учителят също е готов как да подходи към това, че един родител е тревожен, има проблем, иска нещо да сподели, мисля, че би могло да се преодолее по съвсем различен начин. Разбира се, тук идва и голямата тема, че първо това противопоставяне непрекъснато върви, за съжаление всички го подклаждат. И другото е, че и семейството и училището много често са абсолютно самотни в този в срещането си на проблеми понякога в израстването на детето. И те нямат особено около себе си към кого да се обърнат за подкрепа. Не за санкции, за наказания, за изолация, за изключване. За подкрепа, за да може на едно дете всъщност да му се помогне да преодолее трудността, пред която е изправена, и група деца и да продължи напред.